човек има право да избира дали да е свободен или не. Когато си свободен, трябва да носиш отговорност за своите неща, които си направил. Свобода е да не се водиш по пътя, по който ти казват хората и да не се влияеш от тях. Всички хора се раждат равни и свободни. Свободата също за нас е нещо важно. Свободата според Платон е умереност, храброст, мъдрост и справедливост. Моралът започва с свободата. Човек се ражда свободен, но цял живот трябва да разкъсва веригите на обстоятелствата. Има видове свобода, освобождение от външната природа, социална свобода и вътрешна свобода. Достоинството е уважение и самоуважение. Само това написахме за достоинство. Какво нарисува? Свободата направим нещо табличка. Каква свобода има? Свободата каква била? Добра и зла. Каква била свобода? Добро и зло. Да. Злото е лъжата, завист и злоба. Лъжата е когато лъжиш някой. Завист е да завиждаш на някой, примерно когато е направил нещо по-голямо от тебе. Злобата е да си към човек злобен, значи да не го уважаваш този човек. Злобен. Доброто е справедливост, уважение и хуманност.